Аз ти казах. Човек вчера влезнава в сервера. Марио вика, че си играл много добре, бе. Тавич. Тура над. Ева, сега ти лаги, иди глупост. Ало, бан. Много стреляй. Който има цели през тебе, ама... Куда правя да си да го гледаме мини да ме убие? Само... Вина към мерник играйте. Където цяло по тебе колко ще взема? На малък мерник и... Абе, стига, бе! Обаче на мен това клипа ми е... Тако, между другото... Абе, така като ми лагва не мога да... Аз пък не мога да игра дясна ръка. Как ти е канала, Марио? Искам да как ти е канала. Мама? Помислих той върбата за Марио. Ама много яко го гледах отстрани, човек само как пере. Бам! Пепката. Бани с тях в цела. Надица. Не. Ти лежа малу. Да цели през стената, човек. Аз съм игрател. Като тръгна, по-рано почвам да стрелям човек и по-голям шанс имам да оцеля. Иди, брат. Дабъл кю, брат! На! Не. Да бием върбата с дента. Да, бе, като гледа колко ти лагва. Аз в момента правя тук и мога да ви пратя диска. Патрона имам. Марио, сега знам го къде ме изчекалил. Добре бе, как ни те нацелих? Иди. Откъде знаеш, че съм точно така? Как съм готов? Точно ми ще отгледа и слага се верника на главата му излиза си и се. Това му е навик. Не, той още не беше излязал. Аз му излязах един първи човек, умрях на Знам къде е.
пак е написал, вау е. Не знам. Да. Кетка, бе. Кой бе? Аз не съм бил нищо, на никой. Говорих за Целих по капата. стената. Целих по стената и без да изкарах 49 демет на този. Ела срещу мене! Идва. Он е в дупката, излиза. Е, под- Да стане в кешона. Ей, не пускай чест. О, как е? Бие го! О, как е лесно. Как се пускаше? Лоухак съм, да знаете всички. А обаче Марио! не съм играл- О, Искам демо! Я тя малко! На типата. То пусна и аз и сега. добре, добре, пусти. Ай, и слухаш му го убия тук. Как е? Хубаво ли когато бях срещу лоухаки? Ну я. Жалко. Това не е само Значи това не съм само с лоухак, не знам. Марио, кафето с... сок ли там? А, не, то... А, не знам. Опа, без да искам Федер Фикса. Марио, спрумба за хаковите. Не може. Ти фама за хаковите. Колко в момента с бандика, няма как да съм как. Има, ти си гей. Ети бе! Не! Ей, ще вкарам вирус. Не знам къде. Това Не беше си клетка, лоухак, макар не и. знай, не си лоухак. Не съм много ясно. Не ти бе, другия. А, Да ти бъде антивирусната. ясно. Да ми да пускам. Айде да, аз на кламър да пусна за малко лава. Ти имаш ли лоу? Аз имам I'm wall hack speed.